Здравейте, фенове на футбола! В това видео ще ви покажа къде европейските фенове се обличат в екипите на любимите си отбори. Независимо дали сте фен на Барселона, Байерн Мюнхен, Ювентус или друг отбор, носенето на оригинална тениска е начин да изразите своята пристрастност. Влечете се сега и гледайте мача от вкъщи, все едно сте на стадиона с всички останали фенове. Купете си официална тениска с логото на вашия отбор. Тези тениски са произведени за немския пазар и са изработени от висококачествени материали. Те не само изглеждат стилно, но също така са удобни за носене по време на мачове или в ежедневни ситуации. Носенето на тениска с логото на отбора е начин да покажете своята привързаност и да се включите в футболната общност. Вие сте част от нещо по-голямо, отколкото просто футболен матч. Ние предлагаме бърза и надежна доставка от Германия до вашия адрес. Независимо къде се намирате в България, ние ще доставим тениската само за няколко дни. В случай, че не можете сами да направите поръчката си, ние ще ви съдействаме с нашата услуга асистирано пазаруване. Не чакайте, подкрепете своя отбор, наслаждавайте на футболните моменти с оригинална тениска от Германия. Оставаме на разположение за вашите въпроси и коментари.